Ще го кажа така. Това е началото на канала. Сега искам да си го изкажа. Ще го отрежа може би на второ видео и повече да не се коментира по тази тема. Основната причина, както споменах преди малко, да започна с качването на клипове, е, че търсих някаква промяна. То не е една, ами исках да излизам наистина от зоната си на комфорт. Миналата година по това време, малко по-късно там пролетта, отново бях решила да снимам. И имам сурови кадри, така да го кажа. В рамките на 2-3 седмици снимах и мислех да ги обработя и да ги кача. Не го направих, съответно. Отказах се, защото отново ме хвана. То не е страх, не е срам, не знам, просто не го качих, да го кажем така. И защото бях предприела тази стъпка, поради проста причина, че много неща в личен и да го кажем професионален план ме очакваха 25-та. Но годината изглежда не е била моя, сега го казвам с усмивка. Вчера се опитах да го заснема. Даже не е, че се опитах, аз го заснех. Имам си клип, имам си сурови кадри. И не знам защо работя върху този въпрос. Наистина, откакто приключиха нещата, работя доста върху това, да го превъзмогна. И вчера много се разчувствах, когато го споделих. Но аз не съм от хората. За тези, които ме познават, знаят, че аз много рядко може да ме видиш да съм разстроена, да плача, аз си го крия за себе си. Даже и пред най-близките не го показвам. В този ред на мисли, за миналата година, 2025-та, големите очаквания, които имах за нея. Сега го казвам с усмивка, надявам се да ни приключи с сълзи. Миналата година, тъй като бях в възрастова група под 23 и от по-предната година, 24-та, имах покрит норматив за европейско под 23 години. Също така имах и участие, тъй като съм национална шампионка в двете дисциплини, тласкане на гюле и мятане на диск при жени. Ми се полагаше да отида на отборно европейско първенство. Това са две международни много големи състезания. Поне в моите очи са много големи. То не е само в моите, но това са първите две наистина големи състезания, на които участвах. И отделно, тъй като аз съм от хвърлячите, имам зимна купа хвърляния, за която трябва да направиш резултат, за да те изпратят, нали, да се състезаваш там. Годината тръгна супер. Аз тръгнах супер нахъсана началото на годината. Отидохме по същото време, както сега, на лагер в София. Междувременно да участваме на международен турнир Академик, за да имам някакъв старт преди националните шампионати. Защото просто се прави прекалено голяма пауза от състезание до състезание. И колкото и да е, както споменах, аз съм от притеснителните. Има моменти, въпреки че съм от толкова години в спорта, ми се отразява и то доста. Отидохме една седмица по-рано на лагер и по време на една тренировка просто дръпнах нещо в лявото рамо. И болката беше наистина супер остра. Аз съм от хората, които държат по принцип на болка. И не си казвам кой знае какво. Там нещата бяха сериозни, да го кажем така. Наместиха ми рамото, погледнаха го. Така и не разбрахме какво е станало. Защо лявото, никой не може да обясни, включително и аз. При условие, че тласкам с дясна ръка. Но изглежда от резките движения нещо е станало. Както и да е. Някак си закрепихме положението, минах този международен турнир с що годя приемлив резултат и се прибрахме в Русе. Вече трябваше да се подготвим за националния шампионат в зала, за което аз, както казах, гюлето не ми е много любимо, не обичам да го тренирам. Винаги ще казвам, че това е дисциплина, на която малко обстоятелствата ме карат да участвам. Мина и националния шампионат, но рамото ми не се излекува напълно. Въпреки там нещата, който каквото ми даде от към съвети, аз го изпълнявах, но не се подобриха. И така загубих около 2 месеца и половина с лечение на рамото, като може да си изведете от това, което казвам, че
силовата ми подготовка и по-конкретно щангата, просто тя не че се е сринала, но не беше на нивото, на което се очакваше, че трябва да бъде. Оттам, междувременно, защото това е 2 месеца и половина, те състезанията са ми долу-горе на през месец. След националния шампионат в зала, имаме национална купа по хвърляния, която се състои в Балчик. Любимото ми място в кавички. Там трябваше да търся резултати. Обаче, защо да не се разболея? Аз не съм от хората, които се оправдават и всички знаят, че е така. В смисъл, аз ако направя някаква глупост, грешка или не се справя, просто си признавам, че проблема не е в мен. Докато другите се опитват да намерят някакво обяснение, аз казвам, стига сме се оправдавали, грешката е в мен, какво стане? Каквото е станало, такова е, другия път повече. На тази купа се разболях, не искаха да ме вземат. С треньора ми имахме малко така конфликти по него време, защото нещата бяха много зле. Миналата година по това време имаше грипове и аз го хванах. Сега малко се притеснявам, защото отново върлуват някакви болести и гледам, че пускат грипни ваканции. И отново е периода преди състезанията, малко се притеснявам за което, защото, както споменах, се занимавам и с деца. И ясно ви е, че по-лесно може да се заразиш. Отидох с 300 зора на тази купа по хвърляния. Бяхме се разбрали с треньора ми да хвърлям от място, просто да мога да си вляза в класирането. Обаче аз съм и над и казах, не, ще се въртя както си е. Нали? Не, че направих някакъв резултат. Не искам даже да се споменава, но за състоянието, в което бях, беше окей, да го кажем така. Разбира се, не покрих норматива, който се изисква за Европейска купа по хвърляния, но няма проблем, гледаме напред. Така си казах и тогава. Казах си, че така е било писано, защото ме чакат 2 наистина големи състезания и бях концентрирана в тях. Наближаваха големите състезания, аз не съм спирала подготовка, защото аз съм от хората, които като се захванат с нещо и като се заложат нещо като цел, нищо друго не ги интересува. Бях 100% концентрирана, конкретно за миналата година. Бях се изолирала страшно много и от приятели, познати. Просто беше много така, как да кажа, много рязко си съкратих кръга около мен. Именно това беше заради спорта и това, което си бях заложила като цели. Състезанията наближаваха, резултатите не идваха, въпреки усилията. И казах си спокойно, когато му дойде времето, в смисъл, по време на състезания ще се оправят нещата. Не стана така. Както и да е. В този ред на мисли, първото ми състезание беше отборното европейско. Там няма кой знае какви... В смисъл, там няма класирания, защото то е отборно. Всяка държава, която влиза, те са на 3 дивизии, първа, втора и трета, ние бяхме във втора дивизия. Всяка държава си изкарва състезатели, нали, с най-добрия резултат в конкретна дисциплина и всеки се състезава, нали, в дисциплината си, като носи определен брой точки. И спрямо точките се решава дали ще се качиш в първа дивизия, най-елитната, дали ще останеш във втора, където е златната среда, както му казваме, или, както в нашия случай, отпаднахме в трета. Нали, не зависи от мене, всеки носи точки, както се казва, има държави, включително и нашата, където е по-добре да имаш състезател, който да се класира на последно място и да ти донесе една точка, отколкото да нямаш състезател, защото някой път и една точка може да те спаси. В случая не съм се класирала последна. Тук мога да вметна всъщност. Видях своя идол на живо. Да, даже когато ни изкарваха, бях зад нея. Сандра Перкович, това е жената дискохвърлячка. За всички, които не знаят, това е за мен най-великата дискохвърлячка. Това ми беше мечта от момента, в който се запознах като цяло с дисциплината мятане на диск. Това ми беше мечта просто да я видя. Нали, не да се състезавам с нея. Аз се състезавах с нея просто... Не мога да го опиша. Да. Въпреки нещата, които бяха там и резултата, който записах, даже наистина нямам спомен, защото имам проблем с спомнянето на като цяло на числа, не на резултати. Много съм скарана с това да помня числа, но за сметка на това помня схеми. Много. Това беше вмятане излишно, но няма значение.
Та, видях я на живо, това беше най-голямата победа за мен, въпреки резултати. И след като се прибрахме в България, тогава беше и първият ми полет със самолет. Никога до сега, до този момент не се бях качвала на самолет. Много ми хареса. И то се падаше 2 или 3 седмици максимум след това да отида на европейско. Да, сега го казвам с усмивка, само че в него момент бях разочарована от себе си, че не показах това, на което съм способна. И се бях заинатила, казах няма да ходя на европейско. Но благодарение на треньорите ми, въпреки каквото и да е станало след това, на треньора ми и на всички треньори от клуба, към който се състезавам, а именно Дунав Русе, благодаря за подкрепата им, че ми казаха да не се отказвам, защото аз си имам правото да отида на европейско под 23, тъй като имам норматив, който съм покрила предходната година, а той се зачиташе от 24-та. Та отидох на европейското. То беше в Норвегия, а пък отборното беше в Словения. Когато отидохме в Норвегия, там бях в стая с една състезателка, тя е на дълъг скок, казва се, само поглеждам кой е, казва се Пламена Миткова. До него момент имах съвсем различна представа за нея. Тя също има канал в YouTube. Да, качва влогове, много са интересни, даже в един от тях ми има и мен. До него момент имах съвсем различна представа за нея. В случая негативна, аз си го казах и на момента, че просто отстрани нещата са ми изглеждали по друг начин. Там в нейно лице намерих приятел, за което много и благодаря. Много държа на нея. Винаги по състезания се поздравяваме, даже тя идва и ме гледа, когато имам възможност, тя се гледам. Да пожелаваме, как съм и го казала, но и тук, нови лични и трудностите се надскачат. Да. Тогава бяхме в стая, видях нейната гледна точка, като наистина по-голям състезател от мене. Наистина по-голям състезател от мене. И, как да кажа, върнах се много разочарована от Норвегия. Не от преживяването там. Аз бях изпаднала, още преди да отидем в Норвегия, бях изпаднала в не депресия, просто бях в един порочен кръг, където не знам как да го обясня тук. С две думи. Не с две думи, накратко казано. Когато имам големи състезания или национални шампионати, трябва да влезем в определена форма, защото когато сме зимата, трябва да качваме определени килограми, за да правим сила. Когато наближат състезанията, трябва да качваме бързина, съответно да падаме килограми. Само че аз бях в, да го кажем, не много добро настроение тогава и почнах да се утешавам с храната, за което не се гордея изобщо. И бях качила килограми. Няма да прекачвам снимки, може би, не знам. Да го кажем, в момента съм много добре от тогава. Бях почнала да качвам килограми, но не ми пречеше, защото сега си гледам и клипчета на техника, която сме правили. Стабилно е. Техниката даже е много добра. Бързината не е толкова. Върнах се от Норвегия с много голямо разочарование. Словения беше майтап пред Норвегия. И бях казала, че ще спра с леката атлетика, ще захвърля, няма смисъл. Защото наистина знаех какво съм дала от себе си, най-вече времето, което съм отделила, защото аз не съм от хората, които скатават. Може, примерно, да имам тренировка, която грам не ми харесва. И да си кажем, аз днеска няма да отида. Не, аз съм там. Аз болна, здрава съм там. Единствено, когато бях на антибиотик, тогава не отидох 2 дни. Иначе и когато имах температура, отидох. Нали, което не е похвално, защото ти не правиш качествена тренировка, ти даже тормозиш организма си, но както и да е, това е друг въпрос. Тогава аз съм и от хората, пак тук ще го вмъкна, където не обичат да споделят. Много трудно мога да се доверя на някой да споделя нещо, включително на семейство, роднини, на никой почти. Бях отишла, нали вече сме си в Русе, и бях отишла на моето място, за което никой не знае къде е, освен мен. И малко, нали така, да ми се проветри главата. Тогава се чух и с най-добрият ми приятел, който в интерес на истината до този момент секунда. Е просто супер. Защо така става? Не искам да се разстройвам, защото са неща, които са минали.
И на всичкото отгоре, наистина много работя върху това да го преодолея. Но както споменах и вчера, когато се опитах да го заснема, се получи по същия начин. Макар че днеска наистина много повече се сдържам. Така, набързо приключвам, защото има минута и половина. Чух се с най-добрия ми приятел, тъй като в него момент той не беше в Русе, а работеше на морето и нямаше как да се видим лично. Споделих му за нещата, даже той първоначално не повярва, че съм аз, защото никога не съм си позволявала да се разстроя и да покажа чувствата си, нали? Много ми помогна, за което му благодаря и не само той, но конкретно в този момент страшно много съм му благодарна. И да кажем, че това беше за миналата година. Опитвам се да го оставя зад гърба си. Работя по този въпрос. Не знам защо така се получава. Така, последно. Вече няма да се разстройвам. Надявам се и за напред да няма такива моменти. Но, накратко, имаше доста поражения върху психиката ми, върху физиката ми, както споменах, върху които все още работя. Ако трябва да сме честни, нещата върху тялото ми, които бях причинила, съм ги коригирала вече. Но имам и нови цели, които съм си поставила и в момента, които гоня. Продължаваме напред, гледаме само положително и надявам се тази година да е моята година, 26-та. За финал ще видите кадри от състезанията, за които споделих. Усмивката ми е там на всяка снимка, но истината е, че не всичко е такова, каквото изглежда. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се за канала, като ще се постарая за напред клиповете да са по-леки и по-положителни. До скоро!